Здравейте! Днес имаме един десант от гости от факултета, Германския факултет на Техническия университет, който има и филиал в Пловдив, освен в София. Те работят и в Пловдив. И са водени от техния декан, както и двамата заместник декани. За съжаление, ще ги представям в момента, в който те се появят на камерата. В момента за всички зрители искам да съобща, че има телефон и този телефон се намира от господин Тодоров, който беше така любезен да ни помага. И може да се обаждате на телефона и да задавате въпроси. Освен това са ни задали много въпроси, както от езикови училища, гимназии, така и други, бих казал, студенти, кандидат студенти. И ние ще ги групираме, но най-вече моята роля ще бъде само да показвам и да казвам имената. Вие знаете, че в петък имаше едно подготвително така мероприятие. Разказах ви повече за този факултет. Сега ще давам думата. От първата тройка имаме резерви, ще се сменят по време на предаването. Сега ще ви представя тези, които ви виждате. Първо, заместник декана, господин доцент Гълъбов. Здравейте. Ще му дам на първо на него думата да представи въобще факултета, но да продължим с представянето и на останалите, да знаете кои още са тук. Това е госпожица Велина Станева. Здравейте. Не греша, че сте госпожица. Да, така е. Тя е студентка, която се върна току-що от Германия и ще ви разказва така нещата от пресни спомени. Какво точно се е случило с нея и какво тя може да разкаже повече от студентския живот. И до нея... Здравейте. Здравей. Господин Максимилиан Дьонер, който е представител на тази организация DAAD, която финансира така мероприятията и най-вече той може да разкаже малко повече какво още, освен технически науки, може да се повишат квалификацията, специализации, курсове и т.н. в Германия. Но да дадем думата и задавайте въпроси по телефона. През това време ние ще ги групираме. Сега, господин Гълъбов, започнете с представянето на този факултет. Така наречения немски факултет, цялата му абревиатура е ФАГИОПМ, което значи факултет за германско инженерно обучение и промишлен менеджмент, е създаден в началото на 90-те години на миналия век чрез двустранна спогодба между тогавашната Федерална република Германия и Народна република България. Това е направено на държавно ниво. Целта на този факултет е бил свързан с предстоящото, тогава се знаеше, че Европа ще тръгне по един друг път, ще дойдат много студенти от балканските страни наоколо и в България беше създаден този факултет, за да могат да се обучават студенти от балкански регион, финансирани от Федерална република Германия. До момента факултета има повече от 2500-600 абсолвенти, които са се реализирали прекрасно в различни бизнес сфери, основно в германски фирми в страната или в немско говорящи фирми в Европа. Факултетът започна с общо машиностроене и индустриален менеджмент. В момента вече имаме три бакалавърски специалности. На мястото на общото машиностроене, което така вече загуби своята атрактивност, от няколко години имаме мехатроника и информационна техника.
имаме бакалавърска специалност компютърни системи и технологии и бакалавърска специалност, която е бизнес информатика или по-български стопанска информатика. Освен това имаме и магистърски програми, но те надали са толкова интересни за учениците, които ще кандидатстват в факултета. Всичките програми, както бакалавърските, така и магистърските, са свързани с нашите партньорски университети, например Мехатроника и информационна техника. Партньорският университет е КИТ, това е елитният университет в Карлсруе. По компютърни системи и технологии партньорски университет е Otto von Guericke университет Магдебург и той също е партньор по бизнес информатика. Всичките ни специалности те получават при изпълнение, разбира се, на изискванията на двата университета, получават както българска, така и диплома на съответния партньорски университет. За целта е необходимо, в зависимост от програмите, да се учат един или два семестъра в съответният университет, като за това обучение на студентите е осигурено финансиране от стипендии от ДАД за тези, които са с по-успешен, по-добър успех, и ако не стигнат за тях стипендиите, имаме допълнителни стипендии за всички останали по програмите Еразъм. Аз мога да разказвам много неща за факултета, но може би е интересно да се знае, че всъщност обучението в този факултет има редица предимства. Не говоря само за финансовите. Също така, там, ако човек се обучава в Германия, самия аз съм завършил там, човек рядко се среща, няма начин да стигне до водещите преподаватели, той ги вижда само по време на лекции. И останалите възможности са с най-добре с асистенти или с помощник преподаватели от по-горните курсове. При нас вратите на всички професори и доценти са отворени, така че студентите могат винаги да отидат да се консултират с тях, да повишат своите знания и в зависимост от интересите си. Другото предимство на факултетът е, че той работи много тясно с българската индустрия, с германо-българската индустриална камера, така че всички студенти там са под пряко наблюдение от този бизнес. И той, а те реално от влизането си в факултета вече имат, да го наречем, запазени места в тези предприятия и в тези индустрии. Може ли да задам един въпрос, който дойде по телефона в телевизията? Понеже много още не знаят измененията на Закона за висшето образование и питат колко струва образованието в вашия факултет. Факултета за германско инженерно образование и промишлен менеджмент е факултет на Техническия университет София и всъщност таксите, които заплащат студентите, са точно същите такси, каквито заплащат всички останали български студенти в Технически университет. Сега се говори, че тези такси ще бъдат премахнати или намалени, значи, което важи за останалите студенти, това важи и за тях. Тук за таксите трябва да кажа още нещо. Тъй като нашите студенти, за да получат дипломите на съответните партньорски университети, те трябва да се иматрикулират в тези университети за поне един или два семестъра. Това означава, че те
при тази иматрикулация трябва да платят и съответните студентски такси там, каквито плащат нормалните студенти в тези университети за семестрите от тяхната иматрикулация до получаването на дипломата. Това при вас беше ли така? Да, беше точно така. Трябваше да се заплати. Като размер може ли да го съобщите, като сега си дадохте? Около 250 евро е семестъра. Да, но с два семестъра ви се връщате да продължите тук. Да, точно. Но после ще продължим с вас. Да, тя за два семестъра с тези такси получава диплома на партньорския университет. А този партньорски университет в класацията на световната класация... Всичките ни партньорски университети са елитни университети, които предлагат едно наистина много високо ниво на образование. И това всъщност, тези двустранни договори, които имаме с тези университети, изискват ние да прилагаме същото качество на обучение като при тях. Това се контролира. Така че, може би, нашия факултет е един от малкото факултети в България, които наистина се държи на нивото на образование, на дисциплината. Нали, това е, може би, едно от нещата, които правят това образование елитно. Ние се стремим наистина към елитно образование на най-добро ниво в Европа. Благодаря ви. И за края така на вашето изложение, може би, или някакви други въпроси, ако са дошле, идеята е, верно ли е, че имате вече и доста германски студенти записани тук при вас да се обучават? Да, ние имаме от самото начало на създаването на факултета, ние имаме много студенти от други страни, включително от партньорските университети. Такива са и договореностите. Ако, както наши студенти отиват там за един или два семестъра, зависимост от специалността, която изучават, огледално, ако от тези партньорски университети от същата специалност студентите желаят да получат и българска диплома, те могат да дойдат в България за съответния брой семестри и получават също и диплома на Технически университет София. И имаме винаги по няколко студента такива студенти във всеки един, във всяка една специалност. Тъй като след това вие ще си освободите място, искам да изкажа от един пловдивски гражданин, който доста време е и преподавал в университета в София, бил е член на вашето тяло, не иска да му кажа името, но носи някакви златни, сребърни награди и т.н. И неговата фирма се занимава с точно машинно строене. А, мисля, че също. Да, винага. Това е добре. Човек е, в момента вече е пенсионер, но създава работа тук доста хора в България и преди това беше редови инженер, а сега, доколкото знам, е написал 6 труда в измерванията по-точно и най-вече една от големите му приноси е точно измерване на крупни обекти. Такива хем точни много, хем и много големи. Това не е толкова лесно. И много интерес предизвикаха неговите научни трудове. Така че аз ви предавам специално поздрав от него. Благодаря. И аз съм възхитен, че все пак имаме тези контакти и възможности. Ами те ме намериха, не аз, да. Нали, специално за вас. Благодаря. Моля. Тъй като сега ще дадем думата на така наречената студентка, ако мога така да кажа. Добър ден. Да. Има въпрос, но слушам го. Да. Моля? Казвай. Така, понеже Христо Гаго говори предавец, почувам... Да. Да, разбрах. Чакай, сега ще дам телефон. Понеже говорите за дуално обучение, чакай, че инженер Григоров, който е интересен. Каква е базата за лабораторни
каква е базата за дуално обучение? Господин Григоров, познавам ви добре въпроса, ще ви кажа, че този въпрос в момента няма да го дискутираме, защото ще вземе много време. По две оценки. Има една за курсово задание и една за изпит. Добре. Искам да ви кажа, че сменихме в това време нашия гост. На негово място сяда декана, на който темата ще бъде за елитното образование. Тя е много по-интересна, защото вече в този момент, който, как да кажа, който се е ползвал от плодовете на дуалното образование, което в Германия е от 37 година, ако не се лъжа, и който тук ние с тази сме минавали и работили. Сега вече друга революция се води. И затова ние няма да се връщаме към ония етап, а ще говорим за елитното, което трябва да получат нашите студенти в България. И да ги запазим в България, като получават такова. В този момент на вас ще ви дам думата. Добре. За да разкажете като пример за елитно образование, а именно това, което го наричат хибридно. Нашите съграждани вече за хибридни коли са чували. Вие ще трябва да обясните и какво значи хибридно, как смесват и две науки и какво се получава като резултат. Бихте ли ни обяснили точно какво учите в Германия и идвате тук да продължите? Аз съм студентка в специалност бизнес информатика или стопанска информатика. Реално моята специалност е хибридна, защото включва предмети, които са насочени към разработването на софтуер и също така предмети, които са насочени изцяло към бизнеса, т.е. или стопански науки още, това са счетоводство, икономика, маркетинг, отделно бази данни, различни езици за програмиране и така нататък, което ни прави доста ценни кадри на пазара в момента. Защото представете си една фирма, примерно, има бизнес отдел, има хора, които разбират от счетоводство, от икономика, но колко от тях разбират, примерно, от разработването на софтуер. Както и обратното, имат IT отдел, който пък не разбира толкова много от икономиката. И тук идваме ние като специалисти, които имат познания и по двете части и водят до едно доста добро разбиране между двата отдела. За да бъда малко, как да кажа, проводник между вас и зрителите, да. Искам да го нагледим този пример. Добре. Тъй като съм запознат с банковото дело до някъде като инженер, и виждам, че нашето банкерство по принцип не се различава от това, което беше преди години. Но тази техническа революция идва в банките и то след като вече държиме телефона като банкова карта, да. След като разплащаме, след като си получаваме по електронен път парите и т.н. Това са едни виртуални пари и вашата роля става все по-голяма. Точно така. Бихте ли ни казали колко и как се увеличава търсенето на такива специалисти в банките, примерно, защото аз знам, че банките ти първо предстои тази техническа революция да дойде. В момента банките се обръщат изцяло към дигитализация, което същевременно отваря много позиции. Буквално ежедневно се отварят позиции, търсене на девелопери, на хора, които тестват код, на бизнес анализатори. В момента те са много ценни, даже мога да кажа, че по-ценни от хората, които са в бизнес отделите, тъй като се разработват мобилни приложения, транзакции, автоматични да се случват и така нататък. Така че това е една много добра възможност за хората, които завършват в IT сферата, да се реализират в банката, защото в момента наистина търсенето е огромно. Да стане по-ясно на моите зрители, да им обясня, че тази революция в банките, която предстои, е горе-долу като това, което беше в почтите. Ако си спомняте на времето какви сгради строяхме и имаме още в почтите и как те са излишни, защото релейните
схеми отдавна вече са извън тях. Един малък шкаф замества както техници стотици, така и апаратура, поддръжка. При вас това ще се отрази не само на техниката, а ще се отрази най-вече в програмно отношение, защото и много възможности други да се откраднат пари, да се създадат условия, при които да се скрият при определени условия и т.н. Вие там работите. А къде всъщност ще почнете работа сега в България? В ProCredit Bank. Ето, без да искам, аз мислих, че в БАН ще почвате работа економически. Значи ProCredit Bank има и сполучлив избор. А идеята е, понеже имам роднина, който е завършил атомна физика в Виена и взе изпита за изчисляване на риска. И много сериозен изпит. Изключително. Това е сериозен изследването. И още като го завърши, го нападнаха да остава на работа в банки и други финансови учреждения, защото риска на всякъде финансите е голям, като му предложиха 3 пъти или 4 пъти по-голяма заплата, отколкото в другия сектор. На вас това познато ли е вече? Изчисляване на риска в банката? Да. Абсолютно. Това се включва и доста голяма част от него се включва в позицията, която заемам, като ангажименти, работа и така нататък. Анализираме възможностите, рисковете. Към вас ще има сигурно доста въпроси, по-нататък ще се обърнем. Все пак ви казахте, че сте били и на стипендия. Да. Каква ви беше стипендията? Стипендията беше достатъчна да мога да се издържам без помощта на родителите си, без да се налага да работя. Беше около 950 евро на месец. Като аз бях там за 2 семестъра и благодарение на тази стипендия успях дори да пообиколя Германия и съседни държави. И да, наистина беше доста голяма възможност за мен и съм много щастлива, че успях да я грабна. Не. Абе, аз имам чувство, че познавам една от служителите на ДАД, понеже това го осигуряват вашия престой и обучение и т.н. Ще го питаме и господина. Но вие имате и специалист в Германия, мисля Мишел, как се казва? Мишел Бигбър. Мишел Бигбър. Доволни ли сте от начина, по който сте посрещани? Как се адаптирахте за кратко време, да не губите време? Защото вие сте знаели немски. Да, немски знаем, но културата на немците и всичко въобще ни беше много чуждо хората, но благодарение на Мишел тя ни чакаше, помогна ни с записването на предметите. Когато имахме някакъв проблем, винаги към нея първо се обръщахме. Тя буквално беше постоянно на щрек да ни помогне, да ни даде повече информация, дори и в комуникацията с преподаватели. И наистина съм и много благодарна, защото без нея щеше да ни е много трудно. Да представя сега господина, на който ще бъде, може би, преводач декана. Да, с удоволствие. Да, нека по-нататък ще говорим с него, като той ще преключва нещата. Като капитан, нали, на последния, който трябва да напусне кораба, но нека господин Дьонер да разкаже малко повече за неговата организация. Чухме, че Германия има още от преди 30 колко години програми в България. И въобще какво бъдеще очаква по-нататък развитието на тази държавна служба, финансирана от кой частния бизнес участва ли? Защото аз знаех, че и частни фирми участват в финансирането на ДАД. Въобще голям интерес има в Германия за нашите специалисти. Точно така. Да. Може ли да му дадете въпроса в кратко, не както аз? Да, да кажем, ДАД от кога има проекти в България? Сайдван, гибт ес проекти в България, вен реализират, und was betrifft die Finanzierung, wer unterstützt, eigentlich, wer liefert die Finanzierung für der Projekte.
Also die DAAD ist eine Organisation der deutschen Hochschulen und Studierendenschaften mit dem Ziel, internationale Kontakte auszubauen. Значит, това е една организация на немските висши училища и която цели да поддържа контактите и да развива дейността на тези училища. Общо. Dafür gibt es verschiedene Instrumente. Also за това има различни инструменти. Es gibt große Projekte, wie zum Beispiel die Deutsche Fakultät. Има големи проекти, какъвто е проектът за реализация на факултет за германско инженерно обучение в Техническия университет София. Es gibt unter anderem das Lektorenprogramm, in dem auch ich arbeite. Програма за лекторите, в която работя и аз, казва господин Делер. Es gibt eine große Anzahl von Stipendien. Има най-разнообразни стипендии, които се дават на студентите от различни учебни заведения. Und diese Stipendien werden an der FDIBA für unsere Studierenden im Rahmen des Doppeldiplom angeboten. И те се предлагат основно на нашите студенти от Техническия университет, факултета ФГОПМ, на нашите студенти, които имат желание да получат основно двойна диплома, както и от Техническия университет, така и от партньорския университет. Es gibt aber auch eine Vielzahl von Programmen, die für alle Studierenden in Bulgarien offen stehen, auch für Dozenten und Wissenschaftler. Има освен това и за студенти, които са от други университети и факултети, както и за преподаватели, както самия технически университет, така и от други университети в България. Es gibt beispielsweise Stipendien für Sommersprachkurse. Има стипендии за летни курсове. Es gibt Stipendien für Masterstudiengänge. Има различни стипендии основно за получаване на магистърска степен. Für Promotionsstudien. Също и за докторантски програми, които да се осъществяват. Und auch für Forschungsprojekte von Wissenschaftlern. Допълнително има и стипендии за изследователски проекти на учени. Ich bin als Lektor an der Deutschen Fakultät der Theosophie. Както лектор в факултета за германско инженерно обучение на Техническия университет София. Ich habe aber auch eine Kollegin an der Софийска университет. Имам освен това една колежка в Софийския университет, която се занимава с подобни проекти. An der Universität Veliko Tarnovo. И съответно още колега, който се в университета в Велико Търново. Und wir drei veranstalten gemeinsam immer Informationsveranstaltungen zu den Stipendien. И ние всички правиме такива информационни мероприятия, за където разясняваме на българските студенти възможностите за стипендии. Und bei Fragen beraten wir auch immer individuell und helfen mit den Dokumenten. И когато е необходимо, разбира се, правим и индивидуални консултации на хората, които ни се интересуват. Und mit diesem breiten Angebot ist der DAAD auch die größte Stipendienorganisation der Welt. С тази своя дейност DAAD, Германската служба за академичен обмен, е най-големия спонсор на стипендии в света, може да се каже. Und die FDIBA ist auch eines der größten Projekte des DAAD. FDIBA, да се върна към това, е един от най-големите проекти, които ние сме реализирали. Und der DAAD ist schon seit über 30 Jahren hier aktiv. И по този начин почти над 30 години е активна Германската служба за академичен обмен на българска земя. Малко статистика, ако може, да кажем колко човека са минали. Studenten und wie viel Stipendien gibt es pro Jahr zum Beispiel. И къде е най-голям интерес в момента? Кво е най-голям интерес, кво е стипендиен българска студентен бетрифт, в ауслен студиум? Also für die ganze Welt waren es über 60.000 Stipendien pro Jahr. Значи за целия свят над 60 000 стипендии предлагаме. Für Bulgarien werden also die wichtigsten Stipendien, die angeboten werden. България най-основните стипендии, най-важните, които предлагаме са. Sind die Sommersprachkurse Stipendien. Точно за летните езикови курсове. Die Master Stipendien. За магистърски курсове. Und auch Forschungsstipendien. И също и някои изследователски стипендии, които. Aber
Insgesamt sind die Zahlen in den letzten Jahren, vor allem durch Corona, deutlich gesunken. През последните години, за съжаление, броя на тези стипендии е намалял. Aber ja, wir hoffen, dass sie wieder. Ние се надяваме, че отново сме в нали, процес на увеличаване на броя на тези стипендии. Това беше всъщност въпрос, подаден от Rotary International, господин Карл Ван Зизрел. Той е, има още няколко, по-нататък ще ги задам и тях. Но искам да кажа и да отговоря на колегата, който преди това така бързо говорихме за дуалното обучение и онова, което ние бяхме свидетели в Пловдив, че бяхме един от големите консуматори на тези проекти. Тук има изградено един междуучилищен учебен център, в който всичко беше оборудвано с немска техника. И примерно даже и златарския така цех беше на най-съвременно ниво. Дърводелски с компютри, които даваха точно как да се отрежат за най-икономично използване на дървесината. И свършваме с обучение по фризьорство и т.н. По този начин искам да довърша разговора, който искаше да направи моя колега преди това. Но този етап явно е минал и ще минеме да видим дали има и други въпроси, свързани с финансиране на курсове и други специализации. Питат условия за стипендия в Германия. Има ли успех? Sind die Voraussetzungen für ein Stipendium, also Auswahlkriterien? Also es kommt darauf an, für welche Stipendienart? So wie sie und wie dann Stipendien, разбира се. Für die Sommersprachkurse ist das relativ einfach. За летните курсове е сравнително лесно. Da braucht man wenig Dokumente und там са необходими малко на брой документи. Für die Masterstudiengänge ist die Auswahl schon ein bisschen. За магистърските курсове и подборът е по-сериозен, по-труден. Aber wichtig sind immer gute Studienleistungen. Но това са преди всичко добри оценки по време на следването. Aber natürlich auch weitere Aktivitäten. Но също и наличието на други дейности и активности от страна на студентите. Und für die Promotion und für Forschungsprojekte ist es natürlich wichtig, dass man ein gutes Forschungsprojekt. Що се отнася до изследователските проекти, разбира се, тук залагаме на едно високо качество, от което е и високи нива задачи, които си поставят в рамките на този проект хората. Имаме запитване до мене от строителни фирми, и то много строителни фирми от Пловдив, където вече второ поколение строители идват. Първото са завършили главно в строителни институти в Германия. Най-вече в Мюнхен. И аз другия строителен институт мисля, че беше в Бишток. Анфраген фон бауфирмен. Да си не фили, и за тя егните има ди абшлюс ин Дойчланд гемахт. И те стигнаха до извода, че крайно време и те да се повишат квалификациите в строителството. Dass die auch deren Qualifikation auch entsprechend erhöht werden soll in der Zukunft. Also, wie ich schon gesagt habe, ist der DAAD eine Organisation der deutschen Hochschulen. Както казах, тя е организация на висшите учебни заведения. Also, wenn es im Rahmen von Studiengängen und Hochschulkooperationen passiert, за учебни програми или планове и за кооперация между различни учебни заведения. Dann könnte es da sicher Fördermöglichkeiten geben. Има, разбира се, различни възможности за подпомагане на тези дейности. Имат ли лаборатории по всяка. Aber wenn es rein mit der Wirtschaft ist, dann sind eher andere Organisationen. Но тук трябва да се прави разлика, ако нали, са частни фирми и други интереси,
свързани стопански интереси, и там има и други възможности, които да подпомагат съвместната работа. Значи трябва да ориентираме тези хора лично да се интересуват с вас, да дадем вашите координати. Man soll die direkt eine, also sich Hinweis geben mit ihrem Kontakt aufzunehmen, damit sie dann auch entsprechende Informationen bekommen können. Genau, also wir können auch an bulgarische Hochschulen oder auch Schulen kommen und Informationsveranstaltungen. Wir можем да правим информационни събития в различни висши учебни заведения, също и в гимназии. Und wir beraten natürlich auch gerne individuell, wenn ihr fragt. Ну, можем да правим индивидуална консултация. Ще ви, да се надяваме, че гледат и ще ви намерят. Да, и лойте интереси хатен верен дишан. Финн кой. Тъй като вървим добре с времето, ако има още нещо, някакви въпроси още? Какви лаборатории и бази ползва? ДАД е, как да кажа, тя е... Аз може да отговоря на това. По-добре е да отговори декана, защото той е наясно. Да, да. Значи ние, благодарение на финансирането от страна на ДАД, още от началото, имаме много добра лабораторна база, което е изключително необходима при образованието на инженерното образование, както нали, в компютърните технологии, така и в чухте вече от доцент Гълъбов мехатрониката, която имаме, преди това имахме машиностроене. Това изисква отлична лабораторна база и тази база ние разполагаме. Не само ние разполагаме, а и понеже идваме и от така, различни факултети на технически университет, тя се използва и от българските студенти. Така че тук има едно двояко положително на синергия в ползването на тази база. Инвестираме непрекъснато, се обновяват нещата и в това отношение мога да гарантирам, че сме на изключително високо ниво, което е предпоставка за едно отлично инженерно образование. Тук става дума за дуалното обучение. Преди това аз тогава не взех отношение. Наскоро нашия факултет имаше акредитация. И аз останах малко учуден, че тези хора, които ни акредитираха, по принцип наши колеги от други учебни заведения, повдигнаха въпроса дали ние, колко интересно, дали се занимаваме с дуално обучение. Както може би стана ясно, тук дуалното обучение по-скоро надгражда обучението в гимназии, професионални гимназии и други такива подобни. Там, където се целиме ние, мога да кажа, че ние сме елитния факултет на елитния университет, технически университет София. По какво може да познаете вижте учебни заведения, които са елитни? И аз съветвам студентите много внимателно да прегледат по време на кандидатстването си, да се ориентират внимателно. Вече има една ранкинг система. Тази ранкинг система се класират първо факултет, университетите в България. И там, що се отнася до техническите дисциплини, технически университет в поне 5 или 6 от тях е на първо място. Това е една гаранция, че наистина има високо качество на обучението. Втората гаранция, която ние предлагаме в това отношение, е, което вече беше споменато, че имаме връзки с елитни университети. Те не са готови да дават дипломите си работи, дипломите си изобщо удостоверения, ако наистина не са изпълнени техните условия. Условията са сериозни. Чухте Карлсруйския технологичен институт, където по отношение на мехатрониката е в първите 50 университета в света технически. Също Магдебургския също е много напред. Що се отнася до икономическите дисциплини, тук много напред са другите ни партньори, които са от Висшето училище в Есен и от Технически университет Брауншвайг. Благодарение на тези финансирания, което ни осигурява ДАД, имаме в двете посоки, както студенти, които следват поне два семестъра навън,
така и идват много немски преподаватели, които също следят за се гарантира високо качество на образование. Значи ние сме открити, показваме непрекъснато, нали, сме така какво можем, какво правиме. И поради това, че получаваме и външно финансиране, има към нашите студенти допълнителни изисквания, докато в някои много се разхлабва присъствието на лекции и други, трябва да ви кажа, че при нас това е доста сериозно. Може би колежката ще каже някои не така щастливи моменти, когато много сега се следи, но разберете ни правилно, това са пари, които идват от немските, от европейските данъкоплатци. И разбира се, когато получаваш такова финансиране, което ти гарантира добри условия на обучение, това налага и да сме, ние да сериозно да се отнасяме към това и отговорно. Професор Мариянов, де факто, вие малко, не знам дали това звучи като реклама, защото много от студентите си представят, или кандидат студенти си представят едно щастливо следване с съответните заведения и т.н. А вие изведнъж им начертахте един университет, в който до него ще седи примерно немски студент, който знае защо е дошъл и защо харчи парите, защо той трябва да се съревновава с него и по ум, и по упоритост. И от друга страна и съответната строгост, която студентката ще каже. Но да. Да, значи аз им начертах по-скоро пътя към успеха. Да. Пътя към успеха е свързано с много труд, с много... Нашите студенти идват от много добри гимназии. Нали? Това тук има една предварително. Те самите деца теглят един друг и правят най-качествено обучение. Понеже ходиме в различни езикови гимназии, основно и основно немскоязичните, знае се кои са най-елитните и в София, и в провинцията. Значи там самите деца си признават, че не само имат добри учители, самите те имат добри колеги, са ученици, което е гаранция за едно такова успешно образование. А всъщност точно това, че искам тук да обърна внимание, вече го казах, да внимават какви, да гледат, да се ориентират правилно, защото има много, направо да си го кажем, с този българска хубава дума ментета, които продават дипломи, но вие сами виждате, че дипломите не винаги вършат работа. Ако искат такива дипломи, ние може да им кажем, те дори вече знаят повечето откъде да си ги купуват за 5-600 долара. Тук имаме много случаи напоследък, които вижда се, че това обаче не им гарантира ниво и успех в тяхната дейност. Благодаря ви, че казахте това, което трябваше аз да кажа. Вие не рискувате. Всъщност, вие казвате истинско. Не рискуваме. Ние, както казах, ние държиме на това да сме открити и да казваме истината. Това е единственият начин, по който може да убедиме добрите студенти да дойдат при нас. И единственият начин, тук както един немски политик казва, че честността винаги се изплаща. И аз съм изцяло на това мнение. На тия думи малко почивка за реклама, ако може, за да можем да смениме още един път. Доста затегнах ти малко да покажете и да покажем и другата страна, но преди това остава да разкажете малко за вашата докторска програма, за това как се получава елитност, да, и в България. Но нека сега малко почивка да помислят през това време нашите зрители какво ги чака и дали ще искат да бъдат елитарни или ще бъдат посредствени. Точно. Учи, за да работиш, както сме го кръстили още преди години. Да, точно така. А програма, ако може да пуснем и реклама.
ще бъда съвсем накратко, защото сте както се договорихме, сега ще говорим, не, няма да бъде. А ще говорим много така, за елитното образование и докторското училище, което вие главно за него се грижите. Да. Благодаря ви за този въпрос. Както се казва, всъщност наистина аз съм от повече от 12 години водя и докторантското училище към факултета за германско инженерно обучение, където на практика ние имаме правата да обучаваме докторанти по всички програми, по които е акредитиран технически университет. Де-факто това е едно много голямо брой такива докторантски програми. И всъщност училището, тук отново трябва да благодарим на нашите колеги, които, които мислят надалече, е замислено основно за това да създаде следващата генерация от преподаватели, които да продължат нашата работа. Всъщност, докторантското обучение, това е третата най-висока степен на едно висше следването в един висше учебно заведение. Не всички университети имат това право, но при нас, както казах, има множество програми. Тези програми са редовни и за задочни докторанти, като редовните докторанти имат допълнителна, безусловна стипендия получават, която доближава вече наистина заплатите това до асистентите, до главните асистенти. Моят колега после ще вземе думата на тази тема, по тази тема също. И това го прави все по-интересно и за нашите студенти. И аз тук искам да поканя да използвам случая, както така хора като нашата студентка, така и други, да дойдат да ни съместят достойно. Ние видяхте с доцент Гълбов, ми сме вече от тази генерация, която бавно и полека трябва да се оттегляме и да дадем място на тези хора да се развиват. Едно развитие в висше учебно заведение, предпоставката за това е докторска програма, и трябва да ви кажа, че в немските фирми това се цени изключително високо. Ние сме обучили 5 или 6 докторанта имаме от Германия, които са завършили при нас, са получили докторската си степен и после това е предпоставка за наистина една бърза, изключителна кариера, която мога да препоръчам. Все пак, аз си мисля като родител на деца, които вече минаха тази възраст, но ако можеха моите деца сега да избира дали в Щатите да отидат или в Германия, ви ме убедихте направо, че Германия е по-близо. До Германия, освен че е по-близо, Германия там в София, шанса да оцелите добро висше учебно заведение е много голям. Там имат много добре развита система за ранжиране, за ренкинг, както се нарича. И съответно много законодателно се държат внимание на нивото на обучение, докато в някои страни това не е точно така. Нали? Там, вие споменахте една от тях, там има са най-добрите университети, но има и далече, далече от тях. Които са. Но има и средни, има и лоши. Да, някои преобладават, да, това още да го кажем. Затова аз казвам винаги, тръгнете от системите, които са ренкинг системите, те ще ви насочат, независимо дали за България става въпрос или за света, ще ви насочат най-добре в избора. И заделете време за това. С тези думи, ще минете във втората си част да слушаме малко, да. Много. Така, много стреснахте някои хора, които си бяха задали такъв въпрос. Много институти дойдоха в България и може да си купиш диплома всяква, пък ви казвате нещо, което че хора идват от тук, за да учат. Ами вие виждате някои хора, които идват тук, на какво ниво са. Нали? И знаете откъде идват. Да. И ги преживяваме непрекъснато.
Аз препоръчвам на всичките си зрители да помислят доста, защото има и хора, които нямат пари, а имат умни деца. И тези деца имат право на едно много по-добро бъдеще, защото в края на кръщата това е капитал. А, всъщност ние даваме възможност на достъпни цени, сега особено след като ще отпаднат и някои други такси, благодарение на финансирането от Германската служба за академичен обмен, да се направи по-безболезнено това преход към едно обучение, включително аз препоръчвам на студентите да отидат и навън, как и ние им предлагаме това, тази възможност. Да, да, да. Ние никога не можем да оценим България и това, което предлага тя, ако не сме отишли навън и видиме там каква е действителността. А вие сте учили там? Видяли сте? Ние имаме много, да. Ние сме били, преживели сме много и преди промените, и след промените. И наистина имаме право да кажем, че може да дадем една обективна оценка. А пък ние да ви вярваме. Ама сега, нека да ги стряскаме и те... Не, не става дума за стряскане. Това е хубаво. Когато колкото по-трудно се минава през едно образование, толкова по-голяма инвестицията за бъдещето. Ама да не вярвам младите хора да нямат време и да си починат. Това е основният въпрос, който зададе господин Ван Исак. Който един лист въпроси ни зададе. Пак говоря за Rotary International. Те особен интерес имат, защото живеят тук. За да? Това ще моите по-млади колеги ще се кажат. Аз вече съм една възраст, където... Въпросът е към вас. Основно. Той пита, абе, как намирате баланса между това желание и постигане да бъдете, да изучавате върховете на тази наука, която сте избрали, и да бъдете млад човек? Аз перефразирам въпроса много накратко. Ами, разбира се, най-важното е да си поставим приоритети. Кое ни е на първо място, и това е да се развиваме. На второ място, разбира се, ние сме млади, кръвта ни кипи, ври, искаме да купонясваме и така нататък, но нека бъдещите студенти да не се плашат и да знаят, че време за това има. Но просто трябва да знаем кое е най-важното в този момент, защото това е инвестиция в бъдещето. И след време, когато завършим, вече ще искаме да се реализираме. И ако през цялото време е било ахо и хо, ще бъде доста по-трудно. Така че имайте го предвид. Има време за всичко. Никой да не се притеснява. Но помислете добре кое е важно за бъдещето. Сега може ли на новия човек, който седна, абсолютно, който е по средата между студентите, така ли, горе-долу? Съвсем съм преподавател. Съвсем преподавател, обаче пълен млад. Преподавател съм, да. Имате ли с тях по-близък допер? Така? Опитвам се, да. Аз съм така от новата вълна помощник декани в немския факултет. Борис Киров, само да добавя. Борис Киров, да, здравейте. Да. Аз и други колеги сме твърдо убедени, че точно елитарността е най-важният аспект на немския факултет, на Техническия университет, и сме убедени, че част от елитарността обаче е това, освен че трябва да се работи много, трябва и да се почива добре, и ние осигуряваме възможност за почивка, организирана от самия факултет на студентите. Ще осигуряваме все повече. Наши студенти имат вариант, първо, освен да учат, могат да се занимават с много сериозна наука, ако това има в интересите, да допълня за лабораториите колегите, че все пак доста от преподавателите в немския факултет имат достъп до така много-много добре оборудените лаборатории на София Тех Парк. Така че в тях може да се прави истинска наука. Ние организираме, аз съм основател и организатор на българския отбор по синтетична биология, който всяка година се завръща с медали. Беше първо в Бостън състезание, сега е в Париж, 450 отбора целия свят. Но освен това, Техническия университет организира традиционно спортни занимания, както и ще започнем да организираме в немския факултет годишни или поне два годишни бала за откриване и закриване на учебната година, тъй като нашето мнение е, че наши студенти трябва да се гордеят с това, че са наши студенти, и трябва да покажем, че има ниво, включително и в забавлението. И че има такъв вариант, че може да се забавляваме по елитен начин, освен че можем да учим по елитен начин. А старите студенти каните ли ги? Разбира се, всички са поканени, както и преподавателите, защото идеята е да бъде едно единно тяло немския факултет. В никакъв случай да няма разделение между преподаватели и студенти. Това, което вече се коментира, че ние винаги сме отворени,
Винаги ще срещнем с студентите, винаги намираме време за тях да им обърнем внимание лично, самите преподаватели. Няма никакъв проблем. Дори заместник деканите сме винаги налични. Аз съм убеден, чухва как се шегуват един с друг, така мога да се шегуват само хора, които са убедени в личността си, в това, което знаят и което могат. Но все пак вие в вашата си наука, освен допира до студенти, на какво възлагате по-нататъка? Как... Абе, примерно, отивам в доста университети, те са загубили връзка с фирмите, загубили са връзка с актуалността на доста. Как вие, младите в факултета, това го правите? Връзката между студенти и производство, и фирми, и кратко реализация. И то в момента, не... Да, аз трудно мога да коментирам загубата на връзката, понеже никой не съм го виждал при нас, в нашия университет. Да, ежедневно идват фирми, които изискват, молят се да се срещнат с студентите по-отблизо. Ние организираме специални срещи за тях. Винаги ги подпомагаме да си изберат правилната за тях кариера, какво според нас е подходящо за тях като личности. Винаги съдействаме... Технически университет като цяло, немския факултет, още по-специално, няма изобщо липса на комуникация с индустрията и с фирмите. Напротив, ежедневна е. Значи, тъй като времето свърше, няма да ме предупредят, това съм сигурен, мен обикновено ме предупреждават, сега не. На всички е интересно. За последно, може ли и тримата нещо да кажете, което така, в крайната цел, да интегрираме целта, нашето участие днеска, да? Ами, добре. Ние сме дошли тук в Пловдив, не на празно, защото тук са едни от най-големите инвестиции, които правят германски фирми основно. Това сме добре запознати. Винаги сме се радвали, че където и да отидеме, в която и да е фирма, била по-голяма или по-малка, на вратата ни посрещат нашите абсолвенти, те са успяли, те са в високия менеджмент, който съм сигурен, че нашата колежка най-скоро ще ни посрещне, когато отидеме в нейната банка. Ами няма какво да добавим. Аз мисля, че което каза декана, тая е радост на мъжител. Разбира се, че е хубаво да кажете и те нещо, защото аз съм се добре. Много сериозен. Не, гадах времето, но... Две минути имаме. Има... дадаха ни бонус. Това е. Аз затова исках те да почнат тази. Но... Да. Аз мога просто да кажа да не се чудите, а да действате, защото това е правилният избор и наистина гарантира реализация за напред. Аз искам само в контекста на изложението световно образование, нали така се казва в момента, да, което че в Пловдив, да кажа и на родителите, и на студентите, няма никакъв смисъл да си причините стреса с живеене в чужбина и разходите. Европейското образование е тук на един хвърлей разстояние в София. Немския факултет на Техническия университет. Аз накрая ще добавя, че ви благодарим от името на Пловдив и най-вече Пловдивска телевизия, че ви избрахте. И тук на господин Тодоров да му кажа, че до този момент те никога не са ходили в друга телевизия. Вие избрахте точно тази телевизия и то в пълен състав, освен тия хора, които бяха тук, отвънка чакат ни, просто ни ги поканихме, за да ни правим с хубавата дума калабалък. Но... утвърждавам, че е така. И мислим и за в бъдеще, ако сте така отворени, отново да ви дойдем на гости. Това беше най-добрата, което... да приключим. Благодаря ви. Благодаря.